Здравейте, скъпи внучета! Как сте? Днес съм ви подготвил едно малко по-различно видео. Реших този път да ви нарисувам живота си или по друг начин казано да си направя селф-рефлексия. За тези, които не знаят, селф-рефлексията е термин, който се използва, когато човек си дава един вид равносметка за всичко, което е постигнал в живота си до този момент. Аз и преди съм си правил селф-рефлексия и вие сте я виждали в късометражният ми филм Метаморфоза. Цъкнете вдясно от мен и там ще го видите. Та, нека да започнем от самото начало. Ще разгледаме първи етап. Бебе Кико, което се е родило преди 20 години. Гледайки изписването си, се радвам колко много хора са били там за мен. Брат ми, майка ми, баща ми, баба ми, калеко ми, дядо ми, братовчетките ми и така нататък. Но пък има един момент, който доста ме дразни. Когато майка ми излиза от родилното, а баща ми я чака, от една врата излиза медицинската сестра, която ме държи. И върви към баща ми. В този момент аз гледам записа и се радвам, че е той. Аджеба ще ме хване за пръв път. Но въпросната жена убива момента, когато ме подава с думите. Заповядай! Моля! Аз не съм кутия с бомбони! Единствените ми съзнателни спомени до 4 годишната ми възраст са как си игра с колички и камиончета, което предполагам е било и нормалното. Спомням си много ясно как майка ми ме водеше на градината и всяка кола, която минеше, забелязвах. И ако имаше хубави джанти, аз казвах: тази кола има нови гуми, и си я заплювах, или майка ми го правеше преди мен, на което аз се ядосах много. Но в крайна сметка се смяхме. Като стигаме до темата за детската градина, това беше един от най-мрачните ми моменти в живота. Нека кажем, че там бях популярен, но не в добрия смисъл. Учителките ми ме унижаваха през всички деца и ме наричаха с разни епитети, които не желая да си спомням. Но може би лошото беше, че децата прихващаха от тях и аз бях онзи лузър или примерът за това кой не трябва да бъдеш. Ако трябва да се върна конкретно назад във времето, имаше един момент, когато всичко ескалира и аз най-накрая казах на майка ми. Една от леличките ме обиди за пореден път за това, че не съм си оправил леглото както трябва и ме задърпа за косата. И като се замисля сериозно, си давам сметка колко е било неприятно и че е съвсем нормално, когато едно малко дете е обиждано или тормозено по този начин, то да не се чувства уверено да се справя с елементарните неща, като бързването на обувки, закопчаването на копчетата и така нататък. От тогава може би не съм особено голям фен на подобни институции и това ми се доказа в последствие, когато тръгнах на училище. Тук минаваме към етап 2, Кико на 7 години. До 7 годишната си възраст съм водил нормалния детски живот, както всеки друг. Пълен с игри, играчки и така нататък. Но тогава животът ми пое по един съвсем различен път. Това беше възрастта, в която се сприятелих с едно дете на 15 години и си играехме всеки ден. Но тогава се случи нещо, което ме промени завинаги. Объркан и изплашен от това, което ми се бе случило, реших да не казвам на майка ми и баща ми, защото си мислих, че ще ми се ядосат. Естествено, на тази възраст не съм осъзнавал, че аз нямам никаква вина. Живях така в продължение на 2 години, потискайки вината и страха, докато един ден не се събудих с много натежало усещане, че вече не мога да живея така. Бях си създал илюзията, че животът ми е пълен само с лъжи и вече ми беше писано. Изчаках баща ми да се събуди, бях изключително притеснен и разстроен, докато той не дойде. И не му казах. Бях му обяснил всичко, да речем с неправилните термини, и той видно се разстрои и вероятно разочарова, което ме изплаши много. После говорих с майка ми и тогава се изясни всичко. След това живота продължи, но аз бях променен. Живях със страх. Много страх от това да не разочаровам родителите си с всяко мое действие. Страх да не сбъркам някъде. После това вманячаване се превърна в окъра. И започнах да се страхувам от всичко, от микроби, дали е заключено вкъщи, дали всичко е чисто, дали не съм засегнал някого и така нататък. Годините ми в училище бяха много трудни, самочувствието ми го нямаше и всички се възползваха от това. Имах само една утеха от всичко и това беше музиката. Още от детската градина пеех и знаех, че това ще правя винаги,
Но в 7-ми клас започна да ми мутира гласа и вече нямах никакви заложби или данни като цяло. Въпреки това не спрях. Майка ми виждаше колко се измъчвам от момента, когато й бях казал, и се опитваше всячески да ми помогне и да ми покаже, че никога не съм ги разочаровал, но беше доста трудно. Живях с това вманячаване в продължение на 9 години, когато вече ми беше писнало и не ценях живота си, нито себе си, и може би последният опит да си дам шанс е когато започнах да правя клипчета в YouTube. Един ден обаче бях на ръба. Вече се бях предал след обикаляне по лекари, които се опитваха да ме вдигнат на крака. Нищо не се получаваше и една вечер седях в стаята на майка ми и баща ми и разглеждах разни форуми, когато попаднах на един пост. В него една жена описваше как психотерапията е променил живота и коренно. Някак си аз се изпълних с надежда и казах на майка ми, че искам да се пробвам. Това вече беше наистина последната сламка, за която можех да се хвана в океана. И така тя се обади на психотерапевт, който личната ми лекарка ни препоръча. И тогава се запознах с най-невероятния човек на света – Красимира Парашева. Вървейки по този път стигаме до етап 3 – Кико на 17 години, който е казал край на страданието и си е дал шанс. Отидох на първия си сеанс и честно казвам не знаех какво да очаквам, но исках да стане чудо. Така и стана впоследствие. Терапевтката ми е човек, който обичам и уважавам безкрайно много. Тя ми показа светлината на живота за втори път и ми помогна да спра да се самонаказвам. Показа ми, че трябва да се обичам. Тогава направих и първото нещо за себе си всъщност. Започнах да отслабвам. И в интерес на истината много от вас ми питаха как е възможно да съм се променил толкова много психически и физически за една година. Вече знаете тайната ми. Смятам, че всеки човек трябва да посещава терапия и дори ти, който гледаш в момента и си казваш, че имаш нужда от това, пиши ми и веднага ще те свържа с нея. И така стигаме до последният етап. Кико на 20 години, по-силен от всякога, по-щастлив от всякога и по-смел от всякога. Кико, който живее живота си с усмивка, с увереност. Аз успях да стана себе си отново, живота ме срещна с най-правилните хора и да бъда себе си беше най-големият ми успех. Когато посещавах нашите терапии, не работих само над себе си, така открих всъщност колко много обичам психологията и винаги се опитвам да вниквам в нещата на Макс. Вярвам, че земният ми път тепърва започва и съм изключително благодарен и на майка ми, на терапевката ми, на приятелите ми, които никога не ме оставиха и за миг. Това, което всъщност ми беше дадено, е най-големият подарък и най-правилният начин да го уважа и да уважа хората, които са ми го дали, е да постигна всичко, към което съм се запътил. Защото това съм аз. Много ви благодаря, че изслушахте моята история, внучета. Надявам се да сте вникнали в посланието и да не спирате да вярвате никога. Благодаря ви.